задухал силен вятър. Закапали капки дъжд, намокрили се крилцата на папиротите и те тръгнали да си намерят подслон. Видели белия клин и се спрели пред неговата къщичка. Пусни ми своята бяла къщичка. Ще пусна много бялата бедрода, защото е бяла като мен. Защо бяла сърците ми по-добре да остане възрастта? И тръгнали по-нататък. Вървели и видели едно хубаво жълто лале. Спрели пред неговата къщичка. Дай ми послана хубаво жълто лале, докато ще стане дъжд. Ще пусна само жълтата пеперъчка, защото е жълтата при мен. Или всички, или за никоя. И тръгнали. Вървели, тогава видели аления кожух. Почукали на неговата вратичка. Пущинката се отбили бурята паскоски и какво да качима къщичка. Къщичката е мелака и мъня, че съм заживената пепелутка. Тогава ръцете ще оставим в дължидът си. Малко красиви цвета! Те се уловили за ръце и тръгнали из дъжда. Слънцето надничало зад облаците. То чуло отговора на трите сестрички. Тяхната взаимна обич много му харесала. Усмихнало се слънцето, изсушило крилцата на пепелутките и те радостно полетели